Българското председателство на Съвета на Европейския съюз официално бе закрито с отчета на премиера Бойко Борисов тук в Европейския парламент в Страсбург. Необичайен технически проблем обаче забави изслушването. Оказа се, че и евродепутати са възпрепятствали достъпа на техниците до залата, солидаризирайки се с исканията на устните преводачи, които протестират от средата на юни за по-добри условия на труд. България получи отличен за работата си начало на Съвета на Европейския съюз, при това от всички политически групи в Европейския парламент. Постигнати са 45 споразумения с Европейският парламент от общо 105, отчете Бойко Борисов. Според него най-големият успех е европейската перспектива за присъединяването на Западните Балкани. Не може да има мир и просперитет на континента, докато цяла Европа не бъде обединена. Мисля, че нашите усилия имат резултат. Срещата на върха в София на 17 май помогна на Атина и Скопие да разрешат спора за името. Това е исторически момент и постижение, с което всички трябва да се гордеем. Вие също много ни подкрепихте. Следващата голяма стъпка беше миналата седмица, когато съветът взе решение, кога и как ще започнат преговори за присъединяване на Република Македония, както и на Албания. И разбира се, оставам го последно, но то даде старта споразумението, което за добросъседство между България и Македония, с което отворихме темата и дадохме и личен пример. Ние сме прагматични, работихме много за свързаността на региона. България ще продължи да гледа напред и да работи за пълното си членство във всички политики на Европейския съюз, Шенген и еврозоната. Имаме значим финансов резерв и на практика е нулев бюджетния дефицит. Устойчиво. Години наред. Показали сме, че сме лоялен партньор и сме търпеливи. Аз вярвам в дипломацията, а не практиката да се налага вето. Всички знаем това как свършва. Всички изказали се по време на дискусията от ЕНП, социалистите, либералите, консерваторите и дори зелените дадоха отлична оценка на страната ни и нашите приоритети. Председателят на Европейският парламент Антонио Таяни откри дискусията по председателството ни. Това беше наистина отлично председателство. Искам да припомня инициативата за Западните Балкани. Тя е изключително важна. Българското председателство се опита да разреши проблема с правото на убежище. За нас това е приоритет. Бойко Борисов носи отговорността за това успешно председателство. Благодаря и на Лиляна, която е истински инженер на това председателство. Браво! Отлично! Много ви благодаря. Мотото на вашето председателство беше «Съединението прави силата». Това резюмира начина, по който подходихте. Всяка секунда, всяка минута работихте така, че за мен беше удоволствие да работя с българското председателство. Построихте мостове, събрахте хора и в отделните отрасли постигнахте успехи. Справихте се прекрасно през тези 6 месеца. От името на Европейската народна партия ви благодаря. Вие подсилихте Европа. България трябва да стане член на Шенген. Доказахте, че може да опазите вашите външни граници. Бойко, трябва да кажа, че благодарение на теб курсът беше много ясен, свързан с бъдещето на Европейския съюз. България се нарежда сред големите страни, които водят Европа напред. От името на социалистите и демократите ви благодаря за председателството. Сред постиженията са мерките, които бяха взети за ограничаването на мигрантският натиск. Поздравления за вашето председателство. Няма българин, който да не разбира значението на това да няма граница между Охрид и Черно море. Това е мислено в Европейския съюз. Затова поставянето на тази тема е безспорен успех, както за Европейския съюз, защото дава сигнал за развитие, дава сигнал за спиране на центробежните процеси, особено след Брексит. Поздравявам ви за това, че защитихте политика, която била лично моя и на моята политическа организация от 2013 година насам по отношение на легалната миграция. Например, здрава охрана на външните граници, борба с каналджийството и смазването на каналджийството. След поздравленията бих искал да покана отново колегата Келер да посети Пирин, сега през лятото е още по-хубав, да види как се развива планината. Надявам се да успява да преброи лифтовете в Германия. Само за миналата година там са построени около 300. България не е построен един. 6 месеца не бяха лесни, но беше постигнат успех в редица области, най-вече по отношение на Западните Балкани. Това е много важно, защото страни като Албания, които получават перспектива, ще работят по-усърдно. Поздравявам ви с края на българското председателство. Правя го без излишен патетизъм, защото нито Европа, а още по-малко пък България имат нужда от него. Няма как да не отбележим позитивното развитие на политиката по разширяване и в частност акцента, който беше поставен върху Западните Балкани.
Според министър Лиляна Павлова пък, която отговаряше за българското председателство, натрупаният опит през тази половин година ще е тепърва от полза за страната. Това даде експертиза на колегите, които работят в министерствата. Това даде един опит, с който много по-добре от тук нататък ще отстояваме националния интерес в нелеките дебати, които предстоят. Защото следващите месеци предстои дебата за многогодишната финансова рамка, предстоят преговорите за Брекзит, предстои темата с миграцията, предстои дебата за довършването на единния цифров пазар и довършването на енергийния и банковия съюз. На 1 юли България предаде председателството на Съвета на Европейския съюз на Австрия. Необичайна стачка в Европейския парламент протестират преводачите в институцията, които представляват най-голямото преводаческо бюро в света. По време на пленарните заседания на парламента в Брюксел и Страсбург се осъществява устен превод от и на всички 24 официални езика. Преводачите не искат по-високи заплати, а само по-нормални условия на труд. Някои евродепутати вече ги подкрепиха. Евродепутати прекъснаха звука в залата на Европейския парламент в Страсбург във вторник сутрин, което пък забави началото на отчета на българското председателство. По този начин те изразиха подкрепата си към стачката на преводачите, която тече от средата на юни в Европейския парламент. Последният протест на преводачи е бил преди 20 години. Служителите не протестират за пари, а за по-добри условия, в които да работят. Броят им през последните години в Европейския парламент е бил намален с 23% от 350 души някога, днес те са не повече от 270. Същевременно казват, че работата им се увеличила двойно, тъй като официалните езици в Съюза от 11 вече са 24 след 2002. Преводачите настояват нощният труд да не може да бъде повече от 11 часа, тъй като при някои заседания, особено в Страсбург, на тях им се налага да работят дори повече от 12 часа, при това без допълнително заплащане. Искат и максимум 2 нощни дежурства на седмица и 4 общо за месеца. Настояват да се запази сегашното положение, да могат да прекарват не повече от 7 часа в преводаческата кабинка, а не 8, каквато промяна готви парламент. Въпреки, че се борят за правата си обаче, преводачите нямат право да застават пред камера и да дават интервюта. Заплашено ли е многоезичието в Европейския парламент? Предстои да разберем. В момента всички евродепутати имат право да говорят на родните си езици. Докато в Страсбург резултатите от българското европредседателство бяха оценени високо, у нас президентът Румен Радев отправи остри критики към работата на правителството през изминалите 6 месеца. Той определи комплиментите към страната ни от всички европейски лидери като стандартни и призова да се абстрахираме от успеха за Западните Балкани. В отговор премиера Бойко Борисов пожела на държавния глава същите стандартни комплименти, а външният министър Екатерина Захариева напомни, че оценката на президента Радев се разминава с тази на българските граждани, които смятат, че страната ни се е справила успешно като председателстваща Съвета на Европейския съюз. Придобиване на познания от българската администрация относно функционирането на Европейския съюз. Това е най-голямото постижение по време на 6-те месеца начело на общността според президента Румен Радев. По време на конференция, посветена на равносметката от българското председателство, Радев отправи поредните критики към правителството и заложените от него приоритети. Според него, темата за Западните Балкани е изместила фокуса от големите проблеми пред общността – миграцията, сигурността, дебатите за бъдещето и единството на 27-те страни членки след Брекзит. Успяхме ли по време на нашето председателство да търсим отговори и решения на този фундаментален проблем? Не. Получихме и стандартните за всяко европейско председателство комплименти, но те не трябва да ни заблуждават. Броят на целувките и прегръдките, броят на европейските лидери, позирали на моста на влюбените, стотиците срещи и разработени документи накрая остават статистика. Премиерът Борисов му отговори от Страсбург, където току-що бе представил резултатите от председателството пред Европейския парламент и страната ни бе получила похвали за свършеното. Пожелавам му и на него, ако го е казал, стандартни комплименти да получават всички. Но смисля, че Македония и Албания, пътя, който извървяхме от договора за добросъседство, през промяна на името, до гласуването, Мед Санчев го накарайте после да ви разкаже какъв беше Европейския съвет по външни работи.
скандален. А можете накрая аз да говоря и с Макрон. Заедно отидохме с Ципрас да говорим. Е, може да е стандартно. Но, може би, ние имаме ниски стандарти и се постарахме. Но в Европарламента всички да кажат, че сме справили отлично. И то е пак казан. Той за него е отлично. За всеки българин е отлично. Румен Радев отново разкритикува и съдържанието на подписания договор за добросъседство между България и Македония, защото в него нямало достатъчно гаранции за изпълнение. Той разкритикува правителството и че е заложил приоритети, свързани с външната политика, изпускайки важни вътрешни процеси. В същото време, според Радев, кабинетът е използвал председателството за вътрешнополитически пиар. Министърът на външните работи Екатерина Захариева определи изказването на президента като противоречиво и беше категорична, че най-важната оценка за постигнатото по време на председателството ни е тази на българските граждани. В изказването имаше противоречие. Нали? От една страна договор ни не е добър, от другата страна той трябва да бъде условие и база и да настояваме за неговото изпълнение, защото е много добър. Не сме използвали по никакъв начин да замитаме проблеми за вътрешно политически пиар, край на цитата. Нормално е България, фокуса и на българските граждани на медиите да бъде малко повече по време на председателство. Крайна сметка, извинете, не се случва всеки ден. Оценката на българските граждани очевидно се разминава с оценката на българския президент, защото оценката е изключително позитивна. 1% само от хората, българските граждани, считат, че България се справила лошо. Като най-голям успех Екатерина Захариева очерта превръщането на Западните Балкани от национален в общ европейски приоритет. Тя подчерта, че всички министерства ще направят равносметка за постигнатото по време на изминалите 6 месеца, но България трябва да се гордее със своите резултати. Българското председателство не е провал, но не е и повод за фанфари. Така председателят на партията на европейските социалисти Сергей Станишев коментира пред журналисти в Страсбург дебата в пленарната зала по въпроса. Въпреки че в зала европейските социалисти похвалиха правителството и лично премиера Борисов за успешното председателство, според Станишев по темата Западни Балкани, например, резултатите не са били достатъчно добри. Според него няма напредък и във връзка с приемането на България в Шенген и еврозоната. Първо трябва да знаем, че изначално очакванията към българското председателство бяха твърде занижени. Просто не са очаквали хиперуспехи от нас, затова оценката е, че представенето е по-добро, отколкото е очаквано. Има неща, които аз лично оценявам положително, като инициативата най-сетне Западните Балкани да бъдат в фокуса на вниманието, но резултатите в това отношение за мен не са достатъчни. Има сфери, които, за съжаление, българското председателство не можа да развие. Големият въпрос за бъдещето на Европа, големият въпрос за пакета, миграция, търсене на убежище, свързан с сигурността, не беше финализиран. Аз го казвам не като самоцелна критика. Знам колко сложна е средата, вие сами виждате и в Германия какво става, но резултата го няма. България няма основание да се срамува от своето председателство в един много сложен момент за Европейския съюз. Няма основание за някакви фанфари, все едно, че сме направили нещо изключително необичайно или исторически пробив. Положителна равносметка за премиера Бойко Борисов и ГЕРБ в края на българското председателство на Съвета на Европейския съюз показва изследване на Alpha Research. В същото време доверието към президента Румен Радев за изминалото 3 месеца спада с 5%. По-нисък рейтинг има и председателя на БСП Корнелия Нинова. Бойко Борисов е председателят на партия с най-висок рейтинг за последните 3 месеца с 37,2%, което е ръст с 1,6% спрямо първото 3 месечие на годината. Това показва проучване на Alpha Research. След Борисов, партийният лидер с най-висок рейтинг е председателят на ВМРО Красимир Каракачанов с 25,2% и председателят на БСП Корнелия Нинова с 23,3%. При тях обаче има тенденция към намаляваща подкрепа в последните 90 дни. Ръст на популярността има при лидера на НФСБ Валери Симеонов. Спрямо периода януари-март, президентът Румен Радев отслабва позициите си и губи подкрепа от 5% през последните 3 месеца. Правителството пък запазва привържениците си на практика без промяна с 20%. Тримата министри с най-висок рейтинг са Томислав Дончев, Лиляна Павлова и Екатерина Захариева. Електоралните нагласи за евентуален парламентарен вот се запазват без съществени промени. Ръст в подкрепата има при ГЕРБ, които при избори днес отново биха били първата политическа сила у нас. С доверие от 24%.
24,5%, те са следвани от БСП с 20,1%. Почти изравнени са силите на Обединените патриоти и ДПС с подкрепа от около 5 на 100. Под 4%-овата бариера пада ВОЛЯ, която би събрала едва 2,2 на 100 при провеждане на избори днес. Сред най-високо оценяваните събития през последните месеци са Европейската перспектива за Западните Балкани и срещата на върха в София. Мнозинството от българите са убедени, че регионът ще бъде по-стабилен и сигурен, ако Европейският съюз има решаващо влияние в него. Затова и одобрението за общността е с една от най-високите регистрирани стойности от 60%. Това не е всичко, което още акценти до края на вечерната емисия новини на телевизия Европа и по радио Европа. Новините сега. И в Гърция може да се проведе референдум, който да одобри споразумението за името на Македония. Въоръжен мъж извърши нападение в турската търговска палата, при което уби един и рани няколко човека. Сигурност и справяне с незаконната миграция, свързана с Европа, европейска перспектива и започване на преговори за членство в Европейския съюз на държавите от Западните Балкани. Тези приоритети за австрийското ротационно председателство на Съвета на Европейския съюз постави като приоритет канцлерът Себастиан Курц пред Европейския парламент. Той подчерта важността на външните граници на общността и обеща да работи за постигане на консенсус за промените в правилата за предоставяне на убежище. Еврокомисията подкрепя целите пред австрийското председателство и ще работи в тясна координация с него, каза председателят и Жан-Клод Юнкер. Австрия ще се фокусира върху сигурността, укрепването на външните граници и пресичането на незаконната миграция. Тези приоритети на австрийското председателство на Съвета на Европейския съюз изведе канцлерът Себастиан Курц пред депутатите от Европейския парламент. Той посочи, че само когато има сигурност на външните граници, тогава ще отпадне нуждата от контрол по вътрешните. Целта на нашето председателство е да строим мостове, да се фокусираме върху теми, които може да ни обединят, а не да ни разделят. Нашето мото е Европа, която защитава. Искаме да се концентрираме върху актуалните предизвикателства. Искаме да направим всичко, за да гарантираме благоденствието в Европа. Нашите приоритети са сигурност и справяне с нелегалната миграция. От първостепенно значение е и защита на нашите външни граници. Фокусът трябва да се постави там. Да има контрол по външните граници, без да има такъв по вътрешните. Австрийският канцлер акцентира още на необходимостта да се увеличи подкрепата за държавите от Африка, за да се подобрят условията за живот там и да се даде надежна перспектива за развитие на младите африканци. Курц посочи необходимостта да се засили диалога и да се даде ясна европейска перспектива на държавите от Западните Балкани. Той каза още, че трябва да се възстановят отношенията с Русия, въпреки санкциите срещу нея заради анексирането на Крим. За Австрия е важно да се обърне внимание на Западните Балкани. Проектът за Европейския съюз ще бъде напълно завършен, когато страните от този регион станат част от общността. Тези страни заслужават не само една европейска перспектива. Те заслужават и членство в Европейския съюз. Те трябва да получат нашата подкрепа в стремежа им да се присъединят към Съюза. Радваме се, че Македония и Албания ще започнат преговори за присъединяване, че беше решен проблемът с името на Македония. Курц каза още, че Виена ще постави фокус и върху благоденствието, ще работи за свързаността на континента, за развиване на дигиталния пазар и общество. Разбира се, темата за Брекзит също ще присъства в дневния ред на австрийското председателство, тъй като трябва да се осигури плавен преход на процеса по напускането на Великобритания, заключи австрийският правителствен ръководител. След няколко часови преговори за миграцията, Меркел и Зейхофер успяха да съхранят управляващата в Германия коалиция. Вътрешният министър и лидер на баварския ХСС обяви, че остава на поста си, тъй като постигнатият компромис го удовлетворява. Меркел заяви, че от границата с Австрия ще бъдат връщани мигранти, които са регистрирани в други страни от Европейския съюз и са подали там обезубежище. Самата Германия пък ще бъдат създадени транзитни центрове, откъдето също ще бъдат изпращани обратно кандидати за убежище, които имат първа регистрация в друга държава от общността. Депортациите ще стават на основата на двустранни споразумения с тези държави. Сега ръководството на Социал-демократическата партия, третия коалиционен партньор, трябва да одобри споразумението за миграцията.
спасиха управляващата коалиция в Германия. След няколко часови трудни преговори в Берлин, ръководствата на консервативните партии в правителството Християн-демократическия съюз и Християн-социалния съюз постигнаха компромисно споразумение за миграцията, което удовлетворява в еднаква степен канцлера Ангела Меркел и вътрешният министър и лидер на ХСС Хорст Зеехофер. Меркел приветства споразумението, заявявайки, че то ще гарантира принципа на свобода на движение в Европейския съюз, докато същевременно Германия ще приложи национални мерки за ограничаване на броя на новопристигащите мигранти. Искаме да приложим национални мерки и в същото време да си сътрудничим с страните на произход на мигрантите и останалите държави. В Германия ще бъдат създадени транзитни центрове, откъдето ще бъдат връщани кандидати за убежище в страните на тяхната първа регистрация. По този начин духът на партньорството в Европейския съюз е съхранен и в същото време това е важна стъпка за урегулиране и контролиране на вторичната миграция. Мисля, че постигнахме добър компромис след тежки преговори с баварските си съюзници. Ще създадем нов граничен режим на границата с Австрия, който ще ни позволи да не приемаме в Германия кандидати за убежище, които са подали молба за такова в други страни. Генералният секретар на ХДС Анегрет Крамп-Каренбауер допълни, че депортациите на кандидатите за убежище ще бъдат извършвани не в ущърб на трети страни, а само на основата на двустранни договорености. Министърът на вътрешните работи Хорст Зеехофер също заяви, че постигнатото споразумение с коалиционния партньор ХДС, което ще позволи по-ефективен контрол по границата, го удовлетворява. Зеехофер отегли заканите си да подаде оставка и остава вътрешен министър и лидер на ХСС. Дами и господа, след интензивни дискусии между ХДС и ХСС постигнахме ясно споразумение как да предотвратим незаконната миграция на границата между Германия и Австрия. Щастлив съм, че успяхме да го направим. Стана ясно, че си заслужава да се бориш за убежденията си. Това твърдо споразумение, което кореспондира с моите идеи във всичките три области, ми позволява да остана министър на вътрешните работи. Зеехофер бе заявил, че може да се отегли от двата поста – министерския и председателския в Християн-социалния съюз, ако Меркел не отстъпи по въпроса за връщането на нередовни мигранти от границата. След като двете консервативни партии се договориха, сега на ход е третият участник в управляващата коалиция – социал-демократите. Тяхното ръководство трябва да се произнесе по споразумението за миграцията – дали го одобрява или не. Само се докоснахме до основния въпрос. Има още твърде много въпросителни, които трябва да бъдат изяснени. Трябва ни известно време, за да излезем с конкретно становище относно споразумението. Ръководствата на трите партии от коалицията проведоха отделна среща след тази между ХДС и ХСС. Макар да подкрепя канцлера Меркел, че решението на миграционната криза трябва да е общо европейско, германската социал-демократическа партия излезе със собствен план от 5 точки. Партията обаче е против създаването на транзитни центрове в Германия, в които мигрантите да изчакват решенията на властите за техния статут и бъдеще. Гърция вече е равноправна членка на еврозоната и няма нужда от спасителни програми. Това заяви еврокомисарят по икономическите и финансовите въпроси Пиер Московиси, който беше на посещение в страната за първи път, откакто Атина получи последния си заем по Европейския стабилизационен механизъм. Третата спасителна програма за страната ще приключи следващия месец, като след това предстоят редица финансови реформи за изплащане на заемите. Лидерът на коалиционната партия в гръцкото правителство и военен министър на страната Панос Каменос заяви, че договорът за името на Македония трябва да бъде гласуван на национален референдум. Това стана на пресконференция в гръцкото министерство на отбраната. Ръководителят на партията Независими гърци каза, че няма да позволи на процеса по ратификацията на договора за новото име на Македония да продължи без изричното одобрение на народа. Той предложи референдум в случай, че договорът не бъде одобрен от парламента с квалифицирано мнозинство. По-рано Каменос предложи споразумението да бъде гласувано с квалифицирано мнозинство. Това означава, че поне 180 депутати от общо 300 местния парламент трябва да дадат положителен глас. В противен случай договорът трябва да се гласува на национален референдум, категоричен е Каменос.
Външният министър на Гърция Никос Кодиас се обяви против предложението на Каменос. Той подчерта, че споразумението с Македония се подкрепи от мнозинството депутати в парламента. Но вот на недоверие към правителството не може да бъде внесен в следващите 6 месеца, тъй като опозиционната Нова демокрация използва тази възможност в средата на миналия месец. Външният министър добави, че мнозинството от гражданите вече подкрепят решението, въпреки първоначалната съпротива. Договорът за новото име на бившата Югославска република, което трябва да е Северна Македония, беше подписан от лидерите на гръцкото и македонско правителство на 17 юни в малкото селце Псарадес от гръцката страна на Преспанското езеро. На 20 юни македонският парламент одобри бързата му ратификация с пълно мнозинство. Ветото на президента Георги Иванов обаче наложи повторно гласуване. То ще се проведе в четвъртък. За одобрението му ще са необходими гласовете на най-малко 61 от 120 депутати. От опозиционната партия ВМРО-ДПМНЕ заявиха, че отново ще бойкотират заседанието и няма да присъстват. Иран ще продължи да бъде лоялен партньор в ядреното споразумение, ако интересите му са защитени. Тази позиция потвърди президентът на страната Хасан Рухани, който е на посещение в Швейцария. Иран ще продължи да изпълнява ангажиментите си по ядреното споразумение с останалите страни членки след оттеглянето на Съединените щати от сделката, ако това е в полза на държавата. Това заяви президентът на страната Хасан Рухани по време на официална среща с президента на Швейцария Ален Берсе. Както вече беше споменато, докато нашите интереси са защитени, докато получаваме ползи от ядреното споразумение, ще продължаваме да изпълняваме ангажиментите си, описани в него. Иранското ядрено споразумение беше подписано от Съединените щати, Русия, Великобритания, Франция, Китай и Германия през 2015 година. С него световните икономически сили вдигнаха санкциите от Иран в замяна на промени в ядрената програма на Техеран, които включват намаляване на ядрения капацитет на страната чрез контролирано обогатяване на уран. През май Съединените щати се оттеглиха едностранно от сделката. След напускането им, Иран поиска от лидерите на Европейския съюз да предложат нови икономически мерки, които да неутрализират негативното влияние на санкциите, наложени от Съединените щати. Рухани заяви още, че светът няма да спре да търгува с Иран, въпреки опитите на американския президент Доналд Тръмп да притиска съюзниците си да не купуват петрол от страната. Той каза, че това, което Тръмп иска, няма да стане никога. Швейцария е важна страна за Иран, защото близо 40 години нейното посолство в Техеран представлява интересите на Съединените щати в страната. След Швейцария, иранският държавен глава ще посети и Австрия, която също е от ключово значение за страната. Столицата Виена е базирана Международната агенция за атомна енергия, която съблюдава дали Иран спазва ядреното споразумение. На 4 юли Рухани ще се срещне с президента Александър Ван дер Белен и австрийския канцлер Себастиан Курц. Един човек е убит, а други двама са ранени при въоръжено нападение в сградата на търговско-промишлената палата в южния турски град Османие. Това предаде турската телевизия НТВ. По време на нападението са ранени председателят на промишлената палата в Османие Деврим Аксой и неговият заместник Хасан Ерсой. Двамата са получили спешна медицинска помощ, съобщава телевизията. Извършителят на престъплението е заловен, мотивът вероятно е личен, а не политически. Назначено е разследване по случая. Вечерната емисия новини на телевизия Европа продължава. Ето и още акценти до края. По улиците на София вече ще се движи хибриден автобус. Колко време му трябва за да бъде зареден и точно по коя линия ще се движи, подробностите след малко в новините. Скални рисунки от Колумбийския национален парк, признати от ЮНЕСКО, са много сходни с тези, открити в пещерата Магурата. Техническа грешка доведе до погрешно балообразуване при класирането след 7-ми клас в 5 столични училища. След сигнал на родители и на директор от едно училище, Министерството на образованието свали временно от интернет страницата си класирането след 7-ми клас за цялата страна. Впоследствие то бе пуснато отново, с изключение на резултатите за столичните училища. Назначена бе проверка по случая. Министърът на образованието Красимир Вълчев обеща, че ако се докаже човешка грешка, за виновните ще има последствия.
Малко след като класирането за прием в професионални профилирани гимназии след 7-ми клас беше публикувано във вторник по обяд, родители от София сигнализираха за сгрешено балообразуване. Регионалното управление и Министерството на образованието започнаха незабавна проверка. Първоначално обявеното класиране за столицата беше свалено от интернет страницата на Министерството. За грешка е сигнализирала и директорката на Техническото училище електронни системи, което в първия момент се оказа с необичайно нисък бал за прием. Разликата е в това, че в балообразуването на, на това училище, както и на Джон Атанасов, математиката е вземана веднъж в балообразуването, а тя трябва да бъде три пъти. Това е довело до снижаване на минималния бал за влизане в съответните паралелки с около 150 точки допълнивания Кастрева. Проблемът засяга само столичните училища, уточниха от Министерството на образованието. Грешката е поправима, доколкото разбирам. Не би трябвало да бъдат ощетени от това. Малко ще се забави класирането. А защо се е получила грешката? Откъде е? Те първо ще установим, ще направим проверка, ще има наказани. От Образователното министерство са категорични, че не става дума за системна грешка, защото ако беше такава, проблема щеше да е в цялата страна. Ние говорим за 5 училища, в които ще тече проверка и ще проверим. Но нека да не говорим за ощетени ученици и за излъгани ученици, а говорим за правилно класиране. Над 8250 ученици са приети след първото класиране в София. Свободни остават 729 места. Проблемът с изчисляването на бала няма да промени тези данни, посочват от Регионалното управление на образованието, а от Министерството са категорични, че времевите изисквания за класиране и записване се спазват. Изискването е до днес да бъде обявено класирането. Това ще бъде... Абсолютно всичко си върви в предварителния график. И утре ще могат да се записват учениците. От 4 до 6 юли класираните ученици в столицата имат два варианта. Или да се запишат в училището и паралелката, в които са приети, или да подадат заявление за участие във второ класиране. По-ефективна акредитация на университетите и въвеждането на задължение за изготвяне на стратегии за развитие на висшите училища. Това са част от промените в Закона за висшето образование, които ресорното министерство ще предложи. Промените на висшето образование у нас бяха обсъдени на дискусия в Народното събрание, на която стана ясно още, че до края на седмицата депутати от ГЕРБ ще внесат предложение за промени, свързани с по-тясното участие на бизнеса в учебния процес в университетите. Затвореният модел на самоуправление на университетите трябва да бъде променен. Тезата разви министрът на образованието Красимир Вълчев по време на кръгла маса, посветена на проблемите във висшето образование. И министерството, и ректорите, и бизнеса, и депутатите се обединиха около мнението, че са нужни промени в Закона за висшето образование, които да засегнат системата за акредитация, структурата и управлението на висшите училища. В момента акредитационната оценка се по-инфлира, се по-малко ни казва колко едно висше училище е по-добро от друго. Затова е все по-голяма степен ползваме рейтинговата оценка и комплексната оценка. Ректорът на УНСС, професор Стати Статев, пък поиска повече бизнес в учебния процес на университетите и даде по думите му абсурден пример. Ние можем в университет да поканим изтъкнат представител на бизнеса, който може да вземе до 10% от лекционен курс. Което означава ние да го доведем и да го покажем като маймунка, че такъв човек има. Оказва се, че това искане вече е облечено в законодателна форма. Предложението на професор Статев за активно участие на работодателите в учебния процес предстои да бъде, т.е. е облечено вече в законови предложения, които аз и някои от моите колеги от комисията ще внесем до края на тази седмица. Работодателите също имаха своите предложения, най-вече свързани с регулиране на приема на студенти и нуждата от нов механизъм за финансиране на платеното от държавата висше образование. Да плащаме за висшисти, които след това ще работят като продавач-консултанти, е разхищение на обществен ресурс. Тази теза беше подкрепена и от синдикатите. И това, което мен ужасно ме дразни, това изобилие и все повече увеличава се такъв брой на дипломирани посредственици, някакви хора, които излизат с някакви големи авторитетни на пръв поглед дипломи, за които е кръгла нула. Министерството на образованието продължава със стратегията си да ограничава приема в специалности, в които има излишък, за сметка на такива, от които има остър недостиг на кадри, стана ясно от думите на министър Красимир Вълчев. Приема от професионално управление и администрация управление беше намален с 60%, в икономика с 50%, в същото време беше стимулиран приема в така наречените приоритетни професионални направления. Това са педагогическите, инженерно-техническите, аграрните науки, природо-математическите, там, където имаме най-голям разрив между днешното търсене на образование и бъдещите потребности на пазара.
труда, където знаем, че ще изпитаме най-остро недостига през следващите години и десетилетия. Изучаването на тези специалности се насърчава чрез увеличаване на приема, осигуряване на втора стипендия, допълнително финансиране на висшите училища. София лично пред кмета Йорданка Фандъкова беше представен първият тестови хибриден автобус. Превозното средство отговаря на екологичния стандарт Евро 6 и ще се движи в рамките на 10 дни по линия номер 10. По улиците на София в рамките на 10 дни ще се движи тестови хибриден автобус. Той ще обслужва линията на трамвай номер 10. Хибридният автобус е с капацитет от 100 места. Но каква е разликата между хибридният автобус и електробуса, ви разказваме в следващите минути. През следващите 10 дни по улиците на София тестово ще се движи хибриден автобус. Той ще обслужва пътниците по линията на трамвай номер 10. Тя се движи в идеалния център на града. До този момент не сме тествали как ще се държат хибридните автобуси по нашите линии, така че това е първият хибриден автобус. Предимството на хибридният автобус е, че той се движи на ток, а когато е необходимо да бъде заредена неговата батерия, се включва специален дизелов двигател. Автобусът разполага с 4 литров дизелов двигател, който реално има единствената му цел да зарежда генератора, който на практика задвижва автобуса. В зоните за спиране на спирки, тръгване от спирки, светофари се движи изцяло на електричество, като по предварителни данни разхода на гориво, който той има, е два пъти по-нисък от този, който има нормален дизелов автобус. За първи път зад вулана на новото екологично превозно средство седна и Любомир. Сега ще го изпробвам за пръв път. Карали ли сте преди това хибриден? Не съм карал. Сега ще го изпробвам за пръв път. И ще следим как се движи в градска среда, може би. От столичната община подготвят и обществена поръчка за закупуването на 20 хибридни автобуса, а до края на годината у нас трябва да пристигнат и първите 20 електробуса. Полагаме огромни усилия за модернизация на градския транспорт. В последните 3-4 години извършваме модернизация на наземния транспорт, каквато не е позната от много десетилетия, особено по отношение на подмяната на автобусите, и това е една изключително важна мярка за подобряване качеството на въздуха. Столичният градоначалник допълни, че към момента 60% от автобусите в София са подменени с нови. Основната цел е средната възраст на автопарка у нас да е 6-7 години. Колумбийският национален парк Черибикете с неговите скални рисунки беше признат от Организацията на Обединените нации за част от световното културно-историческо наследство. Телевизия Европа обаче откри поразително сходство между колумбийските скални рисунки и тези от българската пещера Магурата. Дали не би трябвало рисунките в България също да бъдат признати за част от това наследство, като се знае, че те са поне с хилядолетия по-древни от колумбийските рисунки? Най-голямата изложба на рисунки в света. Тя не е в Лувъра, Британският музей или Ермитажа на Санкт-Петербург. Намира се в Черибикете и съдържа 70 000 рисунки. Посещението на изложбата е напълно безплатно, но никак не е лесно, защото тя се намира високо горе в планините на Колумбия. Това са около 70 000 рисунки върху скали. Повечето са от преди 200 века, т.е. преди 20 хилядолетия, и показват с какво са се занимавали хората тогава. Какъв е бил животът в човешката древност. От рисунките се разбира, че те са се занимавали преди всичко с лов, риболов, война, любов, магии, призоваване на духове и посрещане на извънземни, последното според някои тълкователи на древното изкуство. Стоп! Я да върнем тези кадри малко назад. Точно тук. Тези рисунки сякаш припомнят нещо. Да, разбира се. Те приличат на рисунките от българската пещера Магурата. Почти същите фигурки. Само че рисунките от Магурата са от преди 8000 години, а тези от Черибикете от преди 2000. Българските древни рисунки следователно са 6000 години по-древни от колумбийските древни рисунки. Което означава, всъщност, едва ли, че колумбийската цивилизация е основана от българската или че българите са открили Колумбия преди Колумб. Но все пак сходството между двете произведения на скалното изкуство е много значително и вълнуващо, а по-голямата древност на рисунките от Магурата неоспоримо.
Наскоро колумбийският парк Чирибикета бе присъединен от Организацията на Обединените нации към световното културно-историческо наследство и по този случай колумбийският президент Хуан Мануел Сантос произнесе реч, в която се похвали с ценностното своеобразие на колумбийските рисунки. Но в такъв случай би било справедливо много по-древните рисунки от Магурата също да бъдат признати за част от това наследство. Както са признати вече 10 обекта, между които Казанлъшката тракийска гробница, Мадарският конник, Рилският манастир и Бистришките баби. За финал спорт, Швеция стана седмия четвърт финалист на Мондиала в Русия. В осминафиналната среща от надпреварата в Санкт-Петербург шведите победиха с 1-0. Швейцария очакват победители от сблъсъка Англия-Колумбия, които играят при 0-0. Швеция победи Швейцария с 1-0 в предпоследен осминафинал от елиминационната фаза на Мондиала в Русия. Матчът се игра в Санкт-Петербург. Той започна с контрол на топката от страна на Швейцария, но по-опасните атаки организираше Трек Рунур. След някои разменени положения се стигна до 28-та минута, когато Аугустинсон центрира от ляво, Берг стреля с левия крак, но Зомер се хвърли и сби. 10 минути след това и кръстоносците стигнаха до най-чиста си възможност преди почивката. Цувер и Джемали комбинираха добре помежду си, след което последният стреля силно от 13 метра, но удът му премина над напречната града. В 66-та минута Швеция най-сетно успя да материализира по-добрата си игра. Той волен намери Емил Форсберг на границата на наказателното поле, крилото на Лайпциг стреля, като удът му отиваше право в ръцете на Зомер. Аканджи обаче подложи крак и се получи рикошет, който не оставя шансове на вратаря на Швейцария. Кръстоносците се хвърлиха в атака, но не успяха да стигнат до гол. В добавеното време Олсон излезе сам срещу вратаря при една контратака и Михаил Ланго фаулира пред наказателното поле, за което получи червен картон. И в края на емисията още веднъж акцентите от деня. Европарламентът даде отлична оценка на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Коалиционните партньори в Германия постигнаха споразумение за мигрантската криза. Грешно изчислен бал по математика наложи ново класиране за седмокласниците в София. И в Гърция може да се проведе референдум, който да одобри споразумението за името на Македония. Въоръжен мъж извърши нападение в турската търговска палата, при което уби един и рани няколко човека. Първият у нас хибриден автобус тръгна по софийските улици. Скални рисунки от Колумбийския национален парк, признати от ЮНЕСКО, са много сходни с тези, открити в пещерата Магурата. Още новини по телевизия Европа очаквайте точно в 22 часа. Oh,